VBOX. Днеска ще снимам още един Adventure Map, защото предния като съм го снимал, някакво момче каза, че го кефи и иска да пробвам да мине и тоя. Окей, че се име, дай тук правихме го. Прати ми линк, сега ще има правила. Може да чупиш само бяла вълна, чете внимателно указанията, предполагам, че е това. Изпълнявай правилата, have fun. Окей. Внимавай, има тайни честове, в които има бонуси, armor and other items. Окей, надявам се да ти хареса първия ми мап. Ако снимаш ми прати линк за клипа в VBOX. Окей. Mod by Danger 97 на профил Danger 97. Успех, good luck. Значи на кой трябва го пратя? На Danger 97. Успех, ето го и изпитание номер 1. Ще внимателно, така изпълнение. Може да чупиш там било. Окей. Бяла вълна, ама да не падне нещо, пич. Тук врати няма ли е? Как ще изгледа? Или е само това? Значи не е чест. Не, сериозно, как се излезе от тук? Тъхуй, може да избаваме това с покатери да махне честно. Ето какво е, тук сме всичките брони. Хитрето. Ето как било. Уау. Не вярвам, че тук трапам. Окей, там остана отворено. Тук нещо не гръмна. Ти ще трескаш ме с тия вратия. Окей. Фак. Паднах, пребих се на куча. Не знам какво трябваше да има горе в честа, извиняйте. Може да чупиш само бяла вълна, мисля, че беше. Окей. Чайте само да се кача. Че не ще копая от вода. Че... Тук сигурно пак има чест с брони, да. Ще си изглежда, пак може да има да се бия с някой. Какво ще има? Уоу! Окей. Това е крафтинг. Мисля, че това е това да се изпечага. Спомням, че да направиш кофа и да се катериш нагоре. Да, това е яко добре, браво! Мисля, това никога не бих се сетил. Хубаво, че си ги наредил така, иначе наистина няма ще се сета. Това е яко наистина. Може да чупиш бяла вълна. Окей. Окей. Сега трябва да изчакам да се изпече айрона. Ето за какво тази вода, да вземеш вода и да се катериш. Наистина е яко, браво. Тази идея ми хареса наистина. Обаче тук ще се позабавя малко. Искам малко бавно ще го кача. Това е яко с катеренето, обаче много е дълго. Примерно ако някой друг снима на този мап като мене.
това ще е 5 или 15 минутен клип. Добре, нямам представа какво се случи, днес направих с кофата. Мисля, че пада 1000 блокчета надолу обаче. Важното е, че почти се качих. Айде още малко. Сериозно ли, защо не ще ми спреш? Така, окей. Страничка. Ще взема бърси. Бяла вълна. Тук също. Там няма нищо. Май. Тук няма нищо. Но този клип ще е дълъг, това е хубаво. Малко. Така, няма да не толкова време. Така. Още храна, дали трябва? Добре, тук няма нищо. Тук май също раз. What the fuck. Антирефлекс. Ето бяла вълна, рутин. Ето го и джампа. Успех. Мерси. Къде си бе машина? Така, ето така за какво е? Дяволите. Така, лодичка. Добре да се пробвам. Аз принципно въобще не ставам за джамп, смисъл много съм изгледа. Ето виждате сами. Въобще не ставам за джампа. Особено на Minecraft. Добре, да тук чихме. Тук бяха. Тук се забавиме доста. Но наистина тук ще забавя адски много, защото аз въобще не ставам за джампър. И си мисля, ако още една минута не успя да се кача да задържа клипа на пауза, защото няма смисъл да отнема така от времето. Много гън. Не бе! Много е гадно наистина. Браво, хубав е джампа. Добре. Там не трябва да се махне. Не бе! Скапа на автобърника. Хора, наистина сега ако не успя да стигна ето това копче, там ще спра клипа на пауза, защото иначе ще е супер дългия клип. Добре. Не, сега смисъл имах предвид паднали. Го спирам на пауза, защото смисъл няма да читам за нещо. Просто клипа ще е супер дълга. Много добре. И сега на къде? Ой! Как искал да ме прецака ме върна в начало? Да печая само къде? Ти сериозно ли е, брат? Извиняй, че ще го направя това, просто не ми се занимава. Много време ще стане. Да. Само че кой си е нуп, нали знаете? Наистина много извиня, че го правя Danger 9.7 мисля, че беше. Просто ще стане много дълъг клипа.
Да е предполагам тук. Така. Окей, честито, ти мина джампа, а сега направи лонг джамп. Ти луд ли си е, пич? Какъв лонг джамп те гоня, брат? Ще го направя, не бой се. Извиняй, там наистина дето го направих това лоу. Зоната просто... Не съм джампър, извиняй. Какво трябва да правя така подиодите? Табели няма ли нещо? Табела? Не, табела. Ще видя тук какво има. Добре, какво трябва да правя, пичи? Наистина няма представа. Но, рей минимапа. Добре, трябва да махам това ли какво? Или това е края, смисъл. Не, края, рей минимапа ми помогна. Окей, продължи поговорката си. Сини шампиони, кокуци, приятели сини шампиони. Намери ковчега заради ключа, ето и лопата. Намери какво и какво? Fuck you, bitch. Той искаше ме пръсне. Какво е, брат, отмъщаеш си? Окей, V-Box, това беше от мен. С Богом!